Заради Булмак. Айде, елате да ви покажа къде е щанда с най-яките кучешки продукти. Хора, не мога да си намеря щанда, не знам къде е. Най-накрая го намерих. Ето го щанда, ето ги нашите супер яки продукти. Тук може да откриете нашите йогурти, сладоледи, кефир и лакомствата ни. Ето сега ще ви покажа. Имаме два вида, знаете, за кучета и котки. Един е с свинско, другия е с сьомга. Имаме супер яки, много интересни йогурти, които вкарахме. С зехтин, например. Това е интересно, не сте го виждали, не съм ви говорил за него. Има с чия, има с мед. Ето този също не съм ви говорил за него. Той е за малки котенца. Имаме няколко вида сладоледи и може би най-интересния, поне за мен, е високопротеиновия ни йогурт за спортуващи кучета и котки. Много се радвам и много благодаря на Булмак, които заредиха първия си магазин с наши продукти. Това е в Гранд Мол, в мола във Варна. Може да ги намерите тук, а отскоро вече са и в техния магазин в Бургас. Пишете в коментарите кой да бъде следващия магазин, в който да заредим нашите супер яки продукти.